градината сметна. Големите гроздови зърна под лузницата набъбнаха и кожицата им взе да се пука. Наведе моравото Димитровче цветове на търкулнатото в шумата пукнато гърне. Сви се, малкото птиче лястовиче, в дъното на гърнето и затрепера от студ и от мъка. Всички се отидоха, отлетяха на юг неговите две сестричета. Изгуби се майчетата му в топлите страни. Кой ще го стопли в тая дъждовна нощ? Оставиха го само в дъното на гърнето, защото беше сакато и не можеше да лети. През лятото избухна пожар в къщата, по чиято стряха майката беше свила гнездо. Докато старата лястовичка смогна да грабне рожбата си от огъня, един въглен падна и парна лястовичето под ясното крило. Когато се свести, то видя, че се намира в ново гнездо, а над него седи майка му с клюмнала глава. Най-напред то се опита да раздвижи крилца, но не можа, защото дясното, изгореното крило беше изсъхнало. Търкулна се лятото, пукнаха се пъпките на димитровчетата в градината. Започнаха да се събират лястовиците по телеграфните жици. Те се готвеха за път. Една сутрин старата лястовичка смъкна своята саката рожба в градината и рече: «Мило дете, ние днес ще заминем на юг. Ти не можеш да летиш, затуй ще останеш тука. Ето, в онуй гърне съм ти нагласила мека перушина. Там ще лежиш. Ти не тъгувай. На пролет ние пак ще се върнем. Благодаря ти, майчице, дето си се погрижила за мен». Промълви сакатото и, за да скрие сълзите си, навря главица под крилото на майка си и притихна. Всички се учидоха, занизаха се мрачни дни. На квасеното Димитровче тежко отпусна цвят над гърнето. Една дъждовна капка се търкулна по най-долния листец на цвета и се нагласи да падне. Колко съм уморена! Въздъхна тя. Откъде идеш? Попита любопитно лястовичето. Остави се, голям път изминах до тук. Ида от Великия океан. Аз не съм дъждовна капка, аз съм сълза. Сълза ли? Каква сълза? Надигна се тревожно лястовичето. Майчина, преди 9 дена една уморена и насълзена лястовичка кацна на мащата на един голям океански параход. Океанът ревеше, духаше силен вятър. С немощен глас продума лястовичката на вятъра: «Братко ветре, когато ходиш на цвета, отбий се при моето си родно пиле и му кажи да се пази от черния котарак, който се върти в градината. Кажи му още, че моето сърце изсъхна от мъка». Додето изречи тия думи старата лястовичка, аз се отроних от окото й. Вятърът ме грабна и ме понесе на цвета. 9 дена летях. Ето, сега паднах на той цвете. Колко съм уморена! Искам да капна и да заспя. Сърцето на сакатото лястовиче се обърна. Стана бърже, отвори човка и пое от малялата майчина сълза. Благодаря ти, майчице, прошепна то. Легна си в перушината и заспа. Затоплено от сълзата, сякаш беше под майчините си криле. Ура! Бирайте се! Сбирайте се отблизо и далеч, за да чуете! За да чуете и помните! Какви сме моми имали! Не само убави! Убави и работни, но и смели и безстрашни. При едно чуждоземно нападение не се знае кога е било, какво е било
и кои са нападателите, защото това станало много отдавна. Нападателите успели да завладеят крайморските селища, да ограбят и причкосат всичко, което им попадне по пътя. Взели в плен и 40 девойки, най-красивите, които срещнали из пътя си, завели ги на нос Калиакра, затворили ги в последната пещера и оставили стража да ги пази. А през нощта ще ли да разделят хубавиците между най-известните войни? Девойките, събрани от различни села, дори не се познавали, но общата зла съдба на пленнички ги сближила като сестри. Цял ден те оплаквали своята младост и не виждали никакъв път за спасение. Най-смелата от тях пристъпила с вода на пещерата и вперила поглед в морската шир. Нашето спасение е там, и посочила морската шир. Родното море ще ни спаси. По-добре чисти да умрем в морските води и да запазим нашата моминска българска чест, отколкото да станем играчка в ръцете на войниците. Някои от девойките се изплашили, но по-голямата част от тях смело решили съдбата си. По-добре смърт, отколкото гавра с младостта им. И за да не се откаже никоя от това решение, те заплели косите си една за друга. А когато слънцето разсипало червените си лъчи по морската шир, те се изправили и огънали резица си на две. В средата била най-красивата и най-смелата девойка. Тя приближила с вода, направила крачка напред и двете редици като крила трепнали от двете и страни. Когато войниците ги видели, те се носили като ято жерави към морето, с развени дрехи и разперени ръце. Паднали 40 девойки в морските дебри и загинали валенещите се от залеза води, запазвайки чисто своето българско име и моминската си чест. Ракота котарана, денем нощем по тавана, горделива и напета, гони бедните мишлета, не им дава за харчица, ни орехи, ни пшеница, а пък има със чували и мишленства не яли. Ни наред така гладуват и в дубките крутуват, но веднъж сърдити строк, вид на старият мишок. Хей, мишоци и мишлета, от хамбари и полета, утре вече ще решим, царството на котарана трябва да свалим. Призори в един хамбар, сбират се с мишока стар и решава в съвета всички мишки и мишлета да се качат на тавана. Що за дреме котарана, зъбита я удушат и от трона да свалят. Ала тя не ще да знае, не лежи, а все играе. Ту се ближе, ту се търка и преде, преде и мърка. И нали е хитра, доближи се до кюшето, дето глупо възглавички стрелкат мишите очички, па подскочи дяволита, за чувалите прикрита. И едно мишленце хвана пуста стара котарана. Хукнаха да бягат всички и страхливи горкички. Но разбрал този урок старият мишок, котарана не е крива, мише царство го не бива.